Мамо! Кажи, какво искаш, бе? Сега ще кача едно клипче. Ако клипчето направи 3500 харесвания, ще играя на компютъра колкото си пожелая. Ако не събере харесванията, ще учиш, нали? И то не е просто да уча някакво късо време, ами напротив, цяла година. И за колко време трябва да ги събереш тия харесвания? За 1-2 минути. Нямаш абсолютно никакъв шанс. Сега ще видиш дали не. Ало, брат, нали знаеш, да, клипчето да ми го рекламираш. Ало, Тонка! Искам да има много гледане. Чули, бързо, давай, моето момче, давай. О, растат гледанията, растат! Чакай да харесам клипчето от фейк профилите ми. Така. 3499 едно харесване ми трябва, мамо, хареси го, моля те. Да, бе, да не съм луда. Брат, хареса ми новото ми клипче, ти си ми единствения шанс, моля те. Добре, братко, няма проблеми. Тъкмо на време ще успея, братко, ама аз забравих, мама ми изтри профила. Имам и родителски контрол. Не мога да харесвам, съжалявам.